Здравейте, представители на Зодия Козирог! Вие сте с моята таро прогноза за месец октомври. Днес ще прегледаме вашата енергия. Ще си поговорим какво има там за вас, нещо, което упорито не щете явно да чуете. Има някакво премълчаване и връщане на една и същи приказки, мисли, думи и се въртите в един кръг, в един непрестанен кръг и колелото се върти и вие сякаш се връщате. Мълчите нещо, мълчите, заинатили сте се, не щете да чуете другите и това всъщност, честно ви казвам, за вас си е. Ако вие не направите някакъв избор да се отклоните на това, дето постоянно го въртите едно и също. Стигате, случва се някаква ситуация в живота ви и хайде пак се случва същата. Един красив жеребец тук има при вас, във вашата енергия и купата. Носи купата. Нещо така ми дойде с купата, нещо с футбол, но няма футбол на тази карта. 16-та голяма аркана говори за кулата. Кулата и купата. Кулата тук се срутила и тук има една жена ли е, мъж ли, които здраво са се хванали, заинатили са се. Тук една котка казва: премени в новата реалност, промени ситуацията, щупи матрицата, излез от тук, ето ти една купа да я водиш, за да може да промените съдбата си. Да, ето е кралицата на сордовете. Кралицата, тя има много голяма власт и чупи прегради. И едни красиви момчета, малки момчета, млада енергия. Говори за една много властна фигура, много властна. Защото вие сте Козирози, обикновено картата трябва да е пентакли, но като че ли в момента това е енергията, която отговаря на вас. Затова мислите. Побеляла и е косата на тази жена. Не защото е чак толкова възрастна, защото много неща са им минали през главата. Славянският таро дек, славянски легенди се казва. Картите са много красиви. Вижте тук едни златни крайчета, които светят. Какво има за вас, Козирози? Две. The Lovers и Ace of Cups. The Lovers са любовниците, но тук виждаме една много красива двойка, много невинна при това, влюбени. Тук има любов. Явно вие тук за любов става въпрос, защото и ето го конника с купата, който е за вас. Ace of Cups. Купата. Да поднесете купата с любов. Заинатили сте се, човека отсреща ви определено ви харесва, много топли чувства има, обаче вие от собствения си инат не искате да дадете тая купа с любов и така да се излива от вас и да ви бъде хубаво и да се наслаждавате на тия емоции. Four of Swords. Е така, мечката стои, сабята отгоре и си спи, зимния сън и свили сте се и не искате мечката е много властна, много силна. Това е и защитник. Вие сте много големи защитници и приятели и се грижите за партньора си. Обаче и тук сте се свили и си примълчавате и си мълчите. King of Cups, а пък трябва е така. Виждате ли? Ей така. Красив. Един красив King of Cups.